Най-честата причина защо мъжете започват да изневеряват на жените си. Дори най-добрите и мили момчета им е заложено да изневеряват. Замислете се отначало защо мъжът се е влюбил в вас, защото ви е харесал визуално. Вие сте се старали да изглеждате максимално добре за него, за да може той да избере точно вас измежду всички други жени, които харесва или които изобщо съществуват. Но какво се случва във времето, особено когато сте в дълга връзка? Много често жената започва да се чувства комфортно, защото за нея най-важното нещо е сигурността във връзката. Когато тя се почувства комфортно, тя започва да неглижира външният си вид, започва да ходи с раздърпани пижами, започва да не си оправя косата, започва да яде храната директно от кутията и по този начин тя показва неуважение към своят външен вид. Съответно, тя започва да става все по-малко и по-малко привлекателна за мъжът. Той започва да се оглежда навън и започва да вижда другите жени много по-красиви и много по-привлекателни. Все пак той се е влюбил точно в тази ваша версия, която изглежда най-добре. Това, разбира се, не означава